се класира за всички финали. Огромен успех за Невяна Владинова, напълно заслужен, мисля, след играта, която показа в двата квалификационни дни. Първа Маргарита Мамун, сребърната медалистка в многобоя. Втората след Кудрявцева, неизменно. Прекрасни преливания от елемент в елемент. Тук не можа да влезе в обръча. Време на риска. Но успя да довърши пируета. Имаше на един момент по време на риска, където не можа да влезе в обръча, но професионално